Здравейте ви, боксерия, аз съм Експлот и това е фън клипче на Happy Wheels. И да кажа само нещо, с нов микрофон съм и се извинявам ако леко бучи, ще се опитам да оправя този проблем. И това е фън клипче, сега ще снимам там 10 минутки, ще е едно клипче някъде. О, шит. Те нива много ма дразнат с този буклук. И значи, само да ви кажа, че мисля да почна да прави такова. Да почнем от първото направо. О. Така, ОТФ. Яко. И както казвах, мисля да започна в ОМГ Pulp или там както вие си го наричате, да снимам клипчета. Драма, етинг, билярд, такива глупости. Да, и what the fuck. То направо му смазаха фамилията. Да, и ще смена нивото, защото е тъпо. For Nova Fix. О, яко рейтното. Взимам този детето, защото ми изгледа на бокук. Много имам навика да дигам така гумичка. О, шет, вой. Дай дреса сине. Оп, оп, оп. О, какви очи. Те бум. Мислех, че ще ги бус. Те извършват полуфакт. Както и да е. Докато не си оправя ръката, няма да снимам на Майнкрафт, на такива игри. То след една седмица махат гипса, ма аз пак снимам сега. Защото и се играе с една ръка. И много се кефа. И се извинявам за бучението, ама ще трябва да го изтърпите. What the fuck? Минах мапа. Вау, яко. Я да видя. Ха! Сели за 0,3 севина. Браво, браво. Ох, това беше брутално. Руския капан. Тук ще е едно малко клипче. Ето с моторетката. О, да, те са най-яки. Ай, минах мапа. Ето не разбирам в кого. Ще мина по-бързо мапа. Ой, за 6 секунди. Добре да пуснем нещо по-интересно. Рандом левел. След това. Оп, оп. Дай газ. Той краката му не са. Какво беше това, бе? Я да видим тук от... Да видим я това Хеп Хелуин, да го видим. Това светкавица. Къвто мап. Да, както и да е, дано е як. И от... Какво? Какво? Не, това не ми хареса. Canon Town, няма да го видим този мап. Сори, но съм се на ръка, тук трябва копчета да се натискат. Просто... И това ли беше? Какво яко го измисляли кучетата. What the fuck? Дресе.
Това не го разбирам. Какъв як мап? Не мога да го разбера. Летя с колата, летя върху колата. Да. Отиваме пак на правените мапове. Спринг тест. Аз някой мап... какво яко. О, колелото ти му беше. И да. Да, мисля на билярд. Това е мап, бе. Мисля да почна в Омага Пулп да играя на билярд. Защото много се... това ли, бе? Хайде, тиш. Да. Knife Throw или Fornova Homesick или както. И ако искате да играете, линка ще го сложа в допълнителната информация. What the fuck? Това се прижули гръбчето. И как ще се карате само с педалите? Дай малко мръсна газ. Опа. Ще да объркам. Добре, това ще е последния мап и спирам клипчето. Не, че не ми се снима, просто днеска мисля и на билярд да снимаме. Предно. Сад. Не. Няма да ме хванат. Още един мап. Mission of Death. What the fuck? Това е толкова забавно. Добре, това от мен. Както как ще започвам епизоди на билярд в Омага Поп. И до виждане. Това дали му е да махне. Не, чао.